Ти 05 БГ и до мен е моят най-добър приятел. Супер Magical Gamer BG. Ще играем на турнамент. Абонирайте се за моя акаунт и за неговия. Той ви го каза. И сега ще започнем. О! Не гледайте паролата. И ето в Clash Royale сме. Ние сме на третия кончест. И сега... Напишете в коментарите във вашия клан колко ви е клан честа. Да. В коментарите долу. Чудя се дали да играя. Я да видя колко джей има. 19. Да играя ли? Ще си жертваме. Добре. За 10 джема последния ни епизод. Преди направих 5 победи. Значите. И пак също това ще избирам картите, то ще играем. Да. Нека да видим какво на мен ще ми се падне. Какъв късмет. Fireball. Принцес. Рокет. И Fire Spirit. Не знам какъв текст ще му се създаде. О, нашия има Miner и Ice. Те нямат нито на лежните, които сме им дали. Да видим какъв текст ще има той. О, бомбърха. Бомбър Тауър. И Арчърс. Так. Ще сложим Бомбър Тауър тука. Арчър тука. О, тука. Тук нещо не успяхме да набием и боя демидж. Ама те ще ни набият. Не. Омбърджак с принцес, бе. С принцесър тука, кой че защитава? То е добре да го комбинираш, ама кой че защитава? Правиш елеван, детката. За може да спрем на пауза. Ето ни пак. Извините за прекъсването ни. Да, но сме навънка и минават хора и... Що да се прави? Това ще е загуба. Първата ни загуба, много сме слаби. Лошо начало. Много, ама много бой. Опа, лайтинг. Добре. Каквото ни се падне такова. Какво да се прави, такъв е живот? Не можеш нищо да направиш, нали? Понякога някои хора печелят, ама са. Пак битка. Не бе, в моята ръце какво ще ми се падне? Не. Мускетарка. Дълъг. Принцес. И Уга-буга. Както аз му казвам, Дарт Гоблин. Охо! И вид барберини. Пускам. Летех. 1, 2, 3. Би. И да. Точно, от първи път. Бум. Принцес. Набихме той бая демидж. Даже сваляме и кулата. Не бая демидж. Теслата я слагаме тука. Тесла. Да бие по балона. И... Аре бе, би бе.
Сега ще се отвори. А, отвори. И ако искате и на 10 лева около него. А давай, поне две. Не, Executions. О, добре. Добре. Сега ще набиеме бая демидж. Дано. Гледаме. 100 фаербол, защо не го взема? Опа, без да искам. Поне и малкото ще нахарчи демидж. Набави демидж. А сега да? Сложиме москитарката. Не, защо беше по москитарката? Не, той... Шопе. Сега да защитаме Royal Giant. Чакаме малко еликсир да ни се... Тук да може да защитиме. Един Принцес. принцес, ето тук. Не, взимат ни колата. Може... Не видях. И Четвърти сега левел. слагаме принцес Принцес. на втори левел. Вау. Не, изгоря. Не, Нищо. имаме си Така. Хок Райдъра. На средни мисля, че беше. И тя сега да си отива там, откъдето идва. Добре, това не е първата победа за този матч. Спряхме се отлично, само една такова ни взеха. Това е нищо. Добре. Победихме веднъж и загубихме веднъж. Сега ще дойдам. Почваме и втора битка. Бързо. Лайтинг. Пекато. Да лук. Лумбърджак задължително. Добре, че има Като го комбинираме с... моя има лъмбърджак. два лумбърджака плюс ако имаш един клон, ще да сам. 4. Извинете ме за малко, ще спреме на пауза. Не, няма. Айс Wizard. Пускаме арчерки. Опа, два лъмбърджака. От две принцески. Да не ги убият. Не. Жалко. Оле, мамо! Тук един... Ще спреме на пауза. Ето ни отново. Спряхме малко на пауза. Тук минат много хора. Жалко. Ще пуснеме Дарк Голен хат. Аз подаркам. Гоблин ход. Той В пуска. коментарите дали ви е харесало и Това ще ни е последната битка. пишете в коментарите кой е спечелил. И във фейсбука на нашата страница, на мен Георги Иванов Стойков, а на него също ще ви кажа. И да ни изберете снимка какво спечелихте. Да ни кажете колко победи сме направили. Във фейсбук страницата ще ни намерите. Може да станем приятели, да не се абонирате. Ние живеем в Благоевград. Да. И ето това ще е нашата кола. Взимаме я. И сега и другата може да вземем. Дано. Може и трите. Направо и трите безсмислени. Айде. Не се знае. Дано. Advice. И втора победа. Добре, дано да не си излагаме. Защото става лошо. И да направим. И довиждане. Това беше за днеска.
Довиждане.